Тази уговорка, която получих. И възмина преки, все пак аз за това нещо, което смятам да ви занимавам, съм го позволил по този начин. Българска интелигът в културата на мен. Ще разберете какво е имам да развит, защото ще има моята история на езика и въобще тя се свързва с хилик, с история на езика и въобще какво става това. Това така да се каже е първата част. Втората част, след това да останем и на верни именно на история на българска и книжовен език, но само че с които трябва да ви кажа какво. Това е да бих и с основни, не знам си кой и така. Аз ще ви занимая с един много интересен казус, свързан с едно изречение в историята на новостите на Дикис и на Жански, което до този момент е много по-моторително за правен начин. И ние ще разберете защо. И за част, като се струва така най-интересно, просто много технико, вие каквото имате да виждате, какво ви интересува, да задавате своите въпроси, защото така ми се струва, че би било най-мусътво. Така че, въпреки език с културен феномен, нали това включва точно много неща. И все пак има много някакви моменти в общото език, познание от историята на езика, от граматиката и така нататък. Сега, значи, първият въпрос, който трябва да си говорим, който е, как да кажа, чисто би трябвало всеки да го знае, но и български език. Вие между другото, както се говори на този въпрос, какво е другото, което ви идва на ума? Дайте си върху. Славянски? Така, славянски, защото ми куча славянски. Друго. Хорото. Малко по-смело. Хора не има. Работен. Работен, обаче. Добре. Значи по-смело говорете, защото тук се чува много добре. Друго. Добре, как искате? Може ли да ви кажа, че един език е хубаво да си хитрих не е хубаво? Може ли да този език е български? Или не? Или правото? Как се върши? Не, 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 не